Кажете ми, как се казвате? Аз ще видя сама. Боряна, вие сте лектор. Аз съм лектор, да. Поставили са ме за последната част. Ще се опитам така да затворя с фанфари. Имате ли мускулна треска? Мускулна треска, боже. Имате ли, извиняй се. Но се надявам след купона тази вечер, може би ще е една, да, от А сценична? Сценична, може би малко преди да изляза на сцената, ще я получа така силен кик. Вие в каква сфера сте специалист? Аз съм маркетинг специалист, но конкретно за Стара Загора съм се захванала с една много голяма задача да създадем дигитален и IT сектор, устойчива екосистема в Стара Загора. Да, защото, за съжаление, единствено от големите градове остава без такъв поради различни истории. Само тук? Да, има дигитални, така стабилни дигитални общности в София съответно, Пловдив, Бургас, Варна, Русе се създава също, Стара Загора, за съжаление, на опашката. Вие сте един от пионерите, дето се вика. Имаме една група ентусиасти тук, които се борим точно за това да имаме такива събития, да събираме хора, специалисти, които да създават стойност и да създадем този така важен IT и дигитален сектор и да може да действаме напред. Успех ви, боже. Благодаря. Да вървим и ние така с съвремието, дето се вика. Изненадана ли сте, че има толкова много интерес, толкова голям интерес? Много ми е приятно и това разказвах на колегите. За разлика от софийски конференции, на които аз съм била и там ми е основно опита, тук хората идват като на един малък празник. Всички са супер фокусирани, супер мотивирани, много са отворени за разговор, нещо, което не очаквах и идват да си говорим разни неща, което ми е много приятно. Какво трябва да притежава една фирма или един човек, който се занимава с този бранш, за да успее според вас? Основното нещо, което може и да иска всеки един дигитален специалист е да учи постоянно. Толкова много неща се измислят всеки един ден. И аз много често казвам, сутрин започвам с това да прочета какво са измислили през нощта в Щатите, за да мога да знам новите тенденции. Една индустрия от 10-12 години толкова много е напреднала за това време, ако погледнем назад. И това всичко е благодарение на хората, които постоянно инвестират в някакво развитие на платформи, на тулове и каквото там друго се иска. Какво ще е след 20 години? Нямаме никаква представа и това е най-интересното в дигиталните среди, че ние не знаем какво ще работим след 5 години. Защото аз като стартирах работа, нямаше дигитален маркетинг. Представяте ли си след 5 години да изпратят лектор, да не сте вие, а вашия аватар? Точно нещо такова си представям всъщност да се случи. Холограми, аватари и такива. Ще продължават да се развива и това е единственото сигурно нещо. Няма да спре и затова е толкова готино в дигиталните среди. Просто винаги нещо ново се случва. Пожелавам ви успех след малко на лекцията. Загрявайте и сигурна съм, че така ще ги разцепите на крака, после ще ви станат, ще ви дигнат. Аз не, но гарантирам за един от другите участници в моя дискусионен панел. Той сигурно ще постигне този ефект. Добре, много ви благодаря.